establish it. Има мит, че Орфей е роден там, където днес се намира България. Изглежда, че това не е мит, след като неговите дъщери все още пеят там. Нью Йорк Таймс, 1963 година. Уважаема публика, добър вечер! Нашият концерт ще започне с танца Тракийски мотиви, музика Георги Андреев, хореография Ивайло Иванов.